Здравейте, момичета над 55 години! Днес упражнението ще бъде ето за тази част. Аз му казвам Т-точка, защото гръбнака минава и ръцете минават. За тази Т-точка много често в ежедневието си ние даже сме леко изгърбени, ето така напред. Ще си подпомогнем да изправиме гърба и да имаме добра и красива осанка. От тук минават абсолютно всички канали за движение на цялото ни тяло. Така че, момичета, трябва да поработим за тази част. Моята любима тухличка и нещо съвсем елементарно, което ще ви помогне да се раздвижите добре. Ето първо да го покажа по този начин упражнение. Ще мина по-назад, за да ме виждате добре. Тухличката е в едната ми ръка. Взимам тухличката по средата, я пренасям в другата си ръка и опъвам смело назад, колкото мога. Отново хоп и назад. Хоп и назад. Ето и в профил да погледнете как са нещата. Хванала съм тухличката в едната ръка, настрани са ръцете, отнасям напред ръцете, хоп назад. Отново сменям тухличката, хоп назад. Опъвайте хубаво ръцете назад по мишата, за да опънете тази Т-точка. И гръбнака, разбира се, изправен. Хубав, усмихнат и прекрасен ден, момичета!